Утро Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад! Добро утро, Северозапад продължава. Слушате ни и по Хит Радио Гама на 96.7 FM. Трябваше да се свържем с отец Иван от Нови Хан, който от години се грижи за хора, изпаднали в беда. Обявява фалит заради липсата на средства от няколко месеца. Не си вдига телефона, обаче надявам се в по-късните часове да успеем да разговаряме и да ви покажем какво се случва и се надявам да има добри хора, които да успеят да помогнат. Сега по по-позитивна тема. От Видин до Лондон, София и сега отново дома. Такава е житейската хронология на следващия ми гост, юристът на медиа Северозапад, Атанас Атанасов. Наско, добре дошъл. Постоянно си зад кадър, за първ път обаче си на горещият стол или по-скоро на горещият диван. Добре заварил, благодаря. Ами, как реши всъщност да влизам ти в кадъра, но колежката е няма, затова сега ще се примери с мен като водещ. Надявам се да се справям. Да. Как се реши всъщност да се върнеш тук? Знам, че познаваме се от доста време. Не сме си помислили, че ще работим заедно, но пък ти благодаря, че прие това предизвикателство да правим медия в най-бедния район на Европа. Аз ти първо благодаря за това, че ми отправи тази покана, защото това е съвсем ново поприще за мен. Не съм се занимавал никога с медии, така че за мен е едно огромно предизвикателство. И то тук, във Видин, където аз съм роден, така че за мен е удоволствие. Разкажи ми сега за Лондон. Аз знам, обаче зрителите не знаят. Виждате постоянно на събития в града, в региона. Знаеш, заедно правим разни неща по целия Северозапад, но пък не знаят кой си хората. Еми, възможно е, тъй като аз много от рано излязах от Видин. Бях типичният тинейджър, който искаше на всяка цена да напусне града, да напусне родителите си и да отиде в бленуваната София. И виждам, че нещата не са се променили и съвременните тинейджери са по същия начин. Аз съм завършил право, магистър съм по право и магистър по психология на здравето в Софийския университет. Заминах за София да следвам. След това завърших следването си, направих си моя лична кантора на Паренсов. Работех около 2 години и започнах да уча английски. Учил съм го 10 пъти съм го започвал, още във Видин. Никога не ми се удаваше, но така се наложи, че обстоятелствата трябваше да го науча заради клиентите, които имах тогава. Записах се в британския център. Учех, работех, всевъзможни неща правех по това време, за да успея. И съвсем случайно имах щастието да се запозная с жената на един от, аз мисля, най-добрите ни прависти за всички времена, Петър Увалиев, Бог да го прости, той почина. Той е емигрирал в Лондон през 1946 година, тъй като не е имал възможност да се върне обратно. И съвсем случайно с нея се запознахме в британското посолство. И от дума на дума стана така, искаш ли да дойдеш в Лондон. Аз въобще не съм си и мислил за Лондон, тъй като започвах нова кариера. И заминах за една година. Т.е. взех си един куфър и заминах за една година. С един куфър в Лондон. С един куфър в Лондон. Че те прекъсвам, аз между другото с един куфър преди 2011 година дойдох в Видин. С никаква ясна идея какво точно ще правя тук, но пък ето. По същия начин. Тоест, нещата напълно съвпадат. Не знаех какво ще правя.
имах огромното самочувствие, че владея английски перфектно, тъй като всички сертификати, пристигам на Хитрал и се оказва, че аз нищо не знам. Единствено една вода можех да си поръчам и оттам започна вече истинското предизвикателство. Но пък аз имах огромната привилегия да не замина като емигрант, тъй като аз бях си подсигурил работа за една година в София за Лондон. Тоест не си бил типичният емигрант, който те първа търси? Не, никога не съм изпитал емигрантския живот. Предполагам си виждал там хора. Да бъда откровен, не, тъй като не поддържах никаква връзка с българи. Просто работата, естеството на работата беше такова, че трябваше да пътува много. Тоест слизаш от един самолет, качва се на друг самолет, слизаш от един влак, качва се на друг влак. Но пък имах възможността да обиколя цяла Великобритания. И колко време така там? Една година, ами доста, много години. От една година станаха много години. Повече отколкото трябваше и даже аз бях казал, че никога няма да се върна в България. Нещата, които си са ти се случили тук, които си видял, са те отблъснали от страната или? О, не, не, не. Аз при мен по принцип нещата стават много трудно, но стават. Да, знам. И в този ред на мисли винаги това съм се учудвал, че колкото по-позитивно мислиш върху всяко едно нещо, то просто като една река, то си върви. Колкото повече се стремиш да слагаш някакви камъни и някакви бентове на тази река или да я правиш по-бърна, то просто нещата ги стопира. Този негативизъм, който се излъчва, той просто вреди и ти взима от енергията, която след това пък ти е необходима, за да свършиш това, което си намислил, да си постигнеш целта. Затова да, аз съм типичният козирог, който с рогата напред и копитата на всяка цена трябва да стане и съм се учил от грешките си, защото се оказва, че не всичко трябва да е на всяка цена и да така си заслужава в крайна сметка. Съгласен. Или? Напълно съм съгласен с теб и стига до момента, в който решаваш да се върнеш отново във Видин. Да, аз имах възможността да се познавам на времето, пак Бог да го прости, Милен Цветков. Да. И в един разговор той точно това ми беше казал, е как от хубавия клон никой не бяга. Всеки иска да остане там. А ти защо скочи от хубавия клон на... Еми, при мен беше много интересна ситуацията. Да, аз имах много хубава работа, пътувах из цял свят, така че видял съм много неща, много различни менталитети, което много ми помогна след това. И сега, като се върнах по същия начин. Бях се включил в една доброволческа организация, която пък беше към Адвокати без граница. И отидохме на една благотворителна дейност в Сомалия, Могадишо. И това ми промени. Това ми промени начина на мислене, начина по който вече виждах нещата. Какво те пречупи там? Абсолютно. Което ме пречупи, видях истинския смисъл на живот. Тоест тази меркантилност, която е завладяла западното общество, няма какво да се лъжем. Просто там е няма. Какво искаш да ми кажеш, че те живеят в някакъв паралелен свят? Не, те живеят в щастлив свят. Да. Тоест, едно семейство от 15 души живеят в, може би си виждал и ти по репортажите, в какви обстоятелства те живеят. Да. Жените ходят по 10 км за вода всеки ден по два пъти, но едно купичко рис за цяла седмица. Но щастието в очите, аз не бях виждал щастието на хората от дълго време в очите им. Докато в тези деца с изпъкналите коремчета, в тази, това е беднотия. Тоест аз тогава разбрах какво е бедност. Тоест, когато някой ми каже, че няма какво да яде или изнемогва или така нататък, на мен ми се връщат тези кадри. Защото тези хора за един момент те не се оплакаха, не мрънкаха,
че живота им е непоносим. Те бяха щастливи. Не с... Аз не разбирах какво говоря, защото те говориха на диалект, имаше преводач, но щастието в очите. И това ме промени изцяло. Да преосмисля вече всичко, което ми се беше случило до момента. И се връщаш тук и какво видя? Не, аз не си бях загубил връзката с България. Аз идвах много често поради лични причини, така че аз поддържах и следях какви, как се развиват нещата. Еми, какво видях? Видях променена до някъде България от това, което аз бях. В какъв смисъл? Негативен, позитивен? О, не, аз се стремя никога да не гледам негативното. Т.е. във всяко едно негативно нещо се стремя да видя позитивното, което е в него. В хората. Видях промяна в хората. Това най-голямо ми направи впечатление. Какви са? Тази апатия. Апатия. Това свикване. Типичният синдром на затворника. Или стокхолмския синдром. Ти ме биеш. Аз пак те обичам. Тоест, обичам те. Да, това търпение и апатията. Това е най-голямото. Да, сгради има. Строи се, абсолютно. Така. Но една къща, когато няма живот в нея, тя запада. Или когато се изостава. Така че хората правят живота. И това... Хората правят живота, хората правят и държавата. Точно така. На същото мнение съм. Кое е нещото, което ти направи най-силно впечатление, идвайки във Видин? Да говорим за Видин. Във Видин, кое ми е направило най-силното впечатление? Това е много интересен въпрос. Какво видя тук, слизайки от транспорта, с който се прибрал обратно? Аз с автобус пътувах, така че това... Това, което видях, ами, точно когато пристигнах, беше късния след обяд, мисля, че събота или неделя, т.е. един град на духовете, така ми заприлича, т.е. нямаше хора. Слязах на автогарата, то няма хора, няма никакви индикации на живот. Това ми направи впечатлението и пак с... Какво си каза, като видя тая картина? Еми, първото впечатление беше, защо е така, нали? Зададох си въпроса, защо... Се случва. Аз изпомням Видин доста, нали, така, с доста население. А сега какво се случва, тъй като като слязах на Враца да пия кафе, там имаше хора. Да. В Монтана също имаше хора. Си зададох въпроса, защо във Видин няма хора. И това ми беше първото впечатление – безлюдността. Тоест, няма тази искрица живот, която дори в една пустиня в Африка има, тук не я усети. И... защо не се върна обратно? Къде да се върна обратно? Където беше. В смисъл, много хора си казват, аз тук нямам реализация, няма доходи, какво ще правя? Видим как ще се реализирам и си тръгват. Връщат се. В Испания, в Италия, в Англия. Но ти говориш за емигрантите. Емигрантите са съвсем различно от това, което аз съм преживял и което аз съм видял. А пък и аз, когато си поставя някаква цел, аз си държа на нея. Тоест, решил съм, взел съм решение. Това решение не е било необмислено. Но има едно много интересно чувство. Когато ти липсва нещо, а при мен се оказа, че когато аз се прибрах, дори тази безлюдност, която е, след това, след няколко дена, започнах да чувствам. Тоест въздуха ми оказа влияние. И никога не съм си мислил да се връщам обратно. В София, да, тъй като... няма начин, София е столицата. Трябва да се посежа. Но да се върна, откакто започнахме тази с теб тази медия, не съм си мислил повече да се връщам. Тоест, какво? Където и да е. Това
предизвикателство ти харесва? Това не е само предизвикателство. Това е много интересно в смисъл такъв, че когато искаш, аз съм се стремял да помагам цял живот. Като юрист, адвокат, там нещата са 50 на 50. Помагаш, да, но също съответно заплащане и така нататък. Има различни фактори. Като психолог по същия начин. Докато тук да те спре един човек на улицата и просто да те помоли за помощ и ти да му имаш възможност да му помогнеш, защото си независим от никого, зависи само от теб дали ти ще проявиш желание да му помогнеш, не си зависим от съдия, не си зависим от прокурор да вземе решенията вместо теб. Така че това е страхотно чувство и съм го виждал и преди, но не съм участвал в него. Нали, при пътуването. А докато сега това е наистина огромно предизвикателство и е страхотно, което се започва. Вече няколко месеца работим заедно. Какви са ти наблюденията за медиите в града, в страната и това, което правим ние? Като искам да се абстрахираш от това, че работим заедно, и да си кажеш, разбира се, и критиките, и нещата, които те впечатляват, като искам просто да си независим. Независим коментар, защото напоследък медийната среда е, бих казал, много зле. Еми, аз бих ти отговорил по този начин, каквито хората, такова и правителството. Тоест, това не съм го измислил аз, това го е казал още Буров през 30-те години. А каквито хората, такива и медиите, тоест свързани са нещата. Медиите се ръководят от ситуацията в страната. Независимостта е много трудно постижима в света, в който живеем в момента. Особено тук пък в България последните 10-ти години. Не, че преди не е имало, не, че в останалата част на Европа това не съществува, има го и там, но там имаш възможността да избираш. Докато в момента от националните медии, нали, те са ни колеги, аз в никакъв случай няма да ги критикувам, те просто се пригаждат към ситуацията. Но това не е ли... Как да го кажа, не е ли кофти, да си говорим по-народному, кофти за тези, които гледат, слушат, четат? Еми, разбира се, че е кофти, но мисля, че начина на живот, който се води в момента, е трудно допустимо. Ще ти дам един пример. Примерно едно семейство, което са двама журналисти, имат две деца, живеят в Люлин, в панелка. Те просто нямат избора, освен да се примирят с ситуацията, която е в момента, защото те трябва да плащат сметки. Т.е. опираме до финансовата част и отговорността. И именно това, мисля, че до голяма степен се използва от хората, които в момента имат тази власт, просто да държат останали народа в подчинение. А медиите нямат начин да не са в подчинение на властта, защото ти си много добре знаеш, всичко опира до реклами, всичко опира до начин на финансиране и в един момент човек се пречупва. И затова виждаме това, което става. Но мисля, че пък ще се променят нещата. Ти винаги си позитивен, да. Ще се излезе, да, защото, защото след всяка буря, колкото и да е цунамито силно и унищожително, крайна сметка слънце излиза и бурята спира. Така че мисля, че трябва да минем през този период. И медиите са част от тази от цялата това нещо. Картина, да. От цялата картина, да. Не мога да кажа, че независими медии има в момента. Е, стига да е. Национални. Докато при нас точно това сме, ние сме независимата медия за региона. Поне това са ми впечатленията. Да, имаше един коментар, с който с теб си говорихме, когато си говорихме с хора, по-скоро ти си говорил с хора и си им заявил, че ние сме независима медия. Какво ти отговориха те?
Абсолют не е възможно. Такова, точните думи, ако трябва да съм точен, точните думи бяха: такова животно няма. Ти не гледаш ли телевизия? Викам, ние се опитваме да правим телевизия. Ми хората не вярват, че има, че някой може да бъде независим. Аз, между другото, не им се сърдя за това, защото те са се нагледали на различни, как да го кажа, за да не бъда груб. Може би тези, които ни гледат, очакват да бъда група, ама аз ще си го спестя това. Хората се нагледаха на различни животни. И не е нормално да се използват такива силни думи за, в медиите, като например, ще ти дам медии, няма да ги споменавам, които са партийни медии, които са обвързани с даден човек. И техният слоган, по принцип, силата е в истината, истината само за зрителите, винаги истината, обективност. За мен това не е нормално да се използва, в когато се знае дадена медия, чия собственост. Разбира се, че не е нормално и е недопустимо първото нещо, защото по този начин се манипулират хората. Но хората вече... Аз вярвам в хората. Хората вече имат достъп до интернет, имат достъп, виждат какво става по света, могат да направят сравненията. Дори ние сме горе-долу един месец излъчваме. 27-мо предаване днес. Се обичам да си говоря с обикновените хора. Виждам малка разлика. Тоест, виждам, че може. Когато имаш някаква цел, когато имаш някакъв водач, да го кажем, който не се отказва, продължава напред. Хората оценяват тези неща, но хората са станали недоверчиви. Тоест, доверието го няма. Mm-hmm. И те много трудно ще повярват и за нас, че наистина... Да, разбира се, срещаме и коментари постоянно, че сме нечи. Но мисля, че наистина нещата ще се променят, защото делата са важни, действията. Абсолютно. Иначе да си мислиш, аз познавам много сократовци на 21 век, но няма действия. Докато при нас за един месец и зрителите са го видяли, и слушателите, че има действие. А действието опитваме. Води до прогрес. А прогресът ще доведе до това, което искаме да постигнем. Факт. Остават ни две минутки до прекъсването за реклама. Финал. Финалът ми. Пожелавам си успех на нас. Пожелавам си зрителите и слушателите да ни харесват. Все повече сигнали да има към нас. Те, между другото, не спират, което ме радва много. Защото мисля, че това, и с теб съм си говорил, това е един от начините, по който наистина докажем, че сме безпристрастни и към всеки човек, който е в нужда, има някакъв проблем, да се обърне към нас. Винаги ще сме на линия да помогнем. Така е. Аз вярвам също, че основната функция на медиите, освен да информира, и да изпълнява социална функция, да е в помощ на хората. И се опитваме поне с ресурса, с който разполагаме. И, имайки предвид, че сме само трима човека, надявам се да се справяме. Така е, нали знаеш, важно е качеството, не количеството в някои случаи. Еми в някои случаи да, ама в други случаи и количеството е много важно, като сега вместо да си режисирам сам, можеш и да има режисьор на пулт, примерно. Да, ще е много лесно. Една струдно става. Така, по този начин ще да работи и камерата, която да ме показва мене, ама аз сега с този зъб не съм много за показване, така че много ти благодаря, че седна на горещия диван на гостите. И отутре продължаваме с гостите по план. Надявам се, тъй като колежката има проблеми лични, надявам се утре вече да е на линия и да продължи сутрешния блок, защото тя е титуляра на доброто в Северозапад. Да, така е. Не може без нея. Така че не може без нея. Те са те. Така е. Ще продължи. И аз ти благодаря за поканата. Добре.
Продължаваме. Атанас Атанасов, юрист на Медиа Северозапад и освен юрист и всичко останало в помощ на телевизионната и радиопродукция. Благодаря ти още веднъж. И аз ти благодаря. Така, сега продължаваме с реклама. Веднага след това ще говорим с Мариан Вардолов, скулптор на който прави скулптури от дърво. Много интересен разговор предстои. Останете с нас. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. На живо!